С една друга среща. За нея битките и победите не са чужди. Дали в живота или на сцената, Емануела винаги се е борила за нещата, в които вярва. Може би заради това се откроява и като една от най-ярките и индивидуални певици на българската музикална сцена. Сега тя застава пред камерата на Драгомир Танев и операторът Цветелин Наков. Вижте. Беше ми от тебе болно и ранено всеки път, всеки път. Казвам добро утро на една певица, която не смятам, че има нужда от представяне. Здравей, Емануела. Здравейте. Искам в началото да отворим тази скоба. Някакси от началото на твоя път като музикална звезда, името ти е замесвано в провокации, в такива скандали. И мен някакси ми се ще да махнем това клише и да не се занимаваме с него в това интервю. Да, по-добре. Това е един така много стар и дълъг период тогава. На времето, когато аз станах певица, това беше, понеже нямаше много достъпност до медии и така нататък и не ни познаваха. За да има нещо интересно около някого и за да случи нещо, трябваше задължително да има скандали. Много от скандалите сме ги провокирали, правили или измислили дори. Само и само, нали, за да се пише нещо, което, така да кажа, малко по-ефтин пиар. На по-ефтин пиар се залагаше тогава, но пък това интересуваше хората. Защо смяташ, че хората се интересуват от това нещо? Те не знам, нали, може би, защото някой, примерно, ако му е нещастен живота и, примерно, гледа, че на някой друг е окей, ще си каже, и що пък са този, нали, окей, има така малка завист. Обаче, ако кажеш, че си зле, тогава, значи не съм само аз. Може би от тази гледна точка, заради това така повече се чете и се интересуват от нещастието на някого. Какво беше, има една българска поговорка. Не е важно, аз съм добре, важното е вута да е зле. Много хора в днешно време да успеят да открият себе си. Ти успя ли за твоите години да намериш себе си? Това е много интересен въпрос. Зависи за какво. Но да, в някои отношения определено съм намерила себе си. Знам какво искам, знам какво ми трябва, знам преди време какво съм искала и какво не е трябвало да правя. Но сега пък си харесвам живота такъв какъвто е. Това значи ли, че в момента си цяла? Че си в някакъв мир? Значи, това, ако ми го беше задал този въпрос преди една година, щях да ти кажа, че не съм. Но с течение на времето, явно съм го осъзнавала и сега съм постигнала да мир със себе си. Правила съм даже много грешки. Винаги съм намирала дори за партньор мъже, в които аз съм била водещата връзка. Докато сега съм на етап от живота си, в който вече искам да бъда жена. Искам, както се казва, мъж с главно ма. Някой, който мен да ме води. Сега смятам, че мисля, че трябва вече да стоя на мястото като жена. С това, което казваш, може ли тогава да разбием клишето, че известните и красиви жени излизат и са заедно само с богати и също толкова или повече успешни мъже? Ами вижте сега, за моите мъже сте се писало, че са много богати. Не знам защо. Ти пари не си видял. Аз пари да, от тях не съм видяла. Ма не, аз не съм искала. Може би аз не съм човека, на който трябва да го задаваш този въпрос, защото аз съм била винаги самостоятелна. Правили са ми подаръци, но много рядко. Оставила съм, примерно, обществото да си мисли, че някой, видиш ли, ме е задържал. При положение, че аз съм изкарвала, да кажем, повече пари, ако говорим за това във връзките си. Ма не знам да е имало някой, който така да ме издържа и да ми е помагал изобщо. Не ми е трябвало. Знаеш ли, и сега говориш за любовта и в твоята музика основно пееш за любов. Тя ли е нещото, което те движи напред и те кара да твориш? Ами, в интерес на истината, аз съм правила най-голямите си хитове, когато съм била сама. Аз гледам винаги в песните ми да има нещо, което да обобщава
всичко, нали, така, цялостната тема. Съответно, много хора се намират в нея и казват, а, значи, това е за бившия й. И винаги се е за бившия ми. Обаче лошото е, че всичките ми бивши се намират в тая песни, което значи и на много момичета бившите, нали, се намират. Така че, нали, гледам винаги да е една такава обща тема, примерно както последната ми песен, тя не е за никого. Мисъл, аз исках да е нещо нахакано, нещо, което да си е в моя стил, нещо, което съм аз. Защото се опитах много да избягам от това, което съм аз всъщност, с по-любовни парчета, по-любовни текстове, ако щеш. Не се чувствах на място. Ти е разочарована ли си от любовта? Аз не съм разочарована от любовта. Аз съм си научила, мисля, че уроците от нея. И това е нещо, което ми освободи душата. И все пак, въпреки че си силна, еманципирана жена, точно двама мъже са застанали на твоето сърце. Това са твоите синове. О, да, винаги. Те ни излизат оттам. На какво се опитваш да ги научиш? По принцип се опитвам да ги науча да бъдат много честни, много толерантни, да не се влияят толкова от общественото мнение, да бъдат принципни и най-вече да държат на честността си. Битките обаче за теб не спират в личен ти живот, защото всъщност този съдебен процес, който водите с бившият ти мъж, продължава и до ден днешен, нали така, за вашия син. Да, той сигурно няма и да спре. Може би, ако аз не се откажа. Продължава все още, но честно казано, аз мисля, че ролята на майката и ролята на бащата в възпитанието и отглеждането на едно дете трябва да бъде взаимно и по някакъв начин трябва да търсят диалог. Просто обаче има такива родители като нас, които не могат да си говорят двамата. Не можем да постигнем никакво взаимно решение. Няма как и може би това е единствения начин и той не е добър за децата. Но наистина ние няма как да се разберем. Музиката ли е това, което лекува Райо? О, да. Музиката винаги е лекувала. Музиката има въздействие върху хората и много голямо. Това е... Тя е като магия, тя не можеш да я опишеш. Това е нещо, което не лекува само нас изпълнителите, лекува всички хора. Дори тези, които си нямат и бъкъл от музика. Това е нещо, което ги лекува. Твоята музика, музика, която възпитава ли е или която забавлява? Бих казала, че по-скоро е музика на действителността. Мисля, че казвам там много истини. Може да е неудобно за някои хора, защото виждам, че лицемерието надделява над повечето хора. Те предпочитат да бъдат така едни скритички. Тоест, ако някой ти каже, върви натам в кълта, аз съм тази, която няма да гази в кълта и когато ги попитам защо са в кълта, и те ще кажат, защото така ни казаха. Пък аз съм от другата страна, което не знам дали е много добре, но предпочитам. Така са ме научили моите баба и дядо, Бог да ги прости. Те са така от едно старо поколение, което вече почти го няма. Просто те бяха хора, които са ми казвали винаги истината и винаги са били за правотата във всяко едно отношение. И смятам, че така трябва да бъде. Кой е най-ценният съвет, който са ти давали? Най-ценният. Никога да не губя себе си, са ми казвали. Грешки правя, има много лоши дни, сори, нещо ми се бъгна и главата ми гърми и пита... Искам да ти покажа ето тази снимка. О, това ми е снимката от първи клас. Да, виж, счепя ми нос и голямите ми очи. Какво би казвала на това момиче? Какъв съвет би й дал? Ами аз тогава, като малко аз бях много наивна, защото... Бах ти казвам, аз съм възпитавана от баба ми и дядо ми, които са така с доста ценности, ценностна система и въобще много порядъчни и ясни хора бяха. И бях изключително наивна и живех в един много така вече настъпващ злобен свят. И доста съм си патила от някои неща и от това, че съм била прекалено добра с някои хора, които не са заслужавали такова нещо. И съм забелязала, че когато се отнасяш с хората така, както заслужават, изведнъж вече не си добра за тях. Каквото е добро да си направила, вече не си добра. Пък тогава бях много наивничка и добричка. Бих казала да не съм толкова, за да се науча от малка.
Това е. Ако сега мигнеш и вече си на 80 години и се обърнеш назад, би ли се гордяла със себе си? Да, винаги. Аз не съжалявам за абсолютно. Може би има някакви неща, да, за които да съжалявам, но те, пак казвам, те са били урок за мен. И аз съм си извадила от там ползите и негативите също. И знам това, което трябва да правя и това, което не трябва да правя. И знам какво искам. Това е най-хубавото от тези ми грешки. Много ти благодаря за това интервю. И аз благодаря.